летището? Ей, но какво? Ляво е Академията на изкуствата, а във ваше дясно е Лувъра. Миниатюрните чудовища атакуват все повече хора из целия път. По-добре да се погрижим за това, Плак. Плак? Тези крадци на храна са много опасни. Какво чакаме? Плак, извади ногтите! Забранено е! Да си играете със светофара! Навреме идваш, котенце! Откъде знаеш, че трябва да унищожиш шапката? Ами, с много опити! Но Акума не е вътре! Не, защото това чудовище е клонинг! Тези кълпазанчета се множат като ядат! За да хванем Акума, трябва да намерим истинското! Това, което Хокмот е създал! Значи трябва да хванем всички? Хайде, де, мислех, че обичаш предизвикателства! Не яжте сладоледа или ще стане много лошо! Вземете чудотворците! Няма да успеем да унищожим всички шапки, твърде много са! Чудотворци! Късметлински талисман! Чайник? Много ми е познат. Странно, не виждам нищо. Побързай, каратето няма да ги спре. А, разбира се, знам кой ще ни помогне, ще вървя. Сега? Не може ли после? Не, не може, трябва да ми се довериш. Тръгвай, миледи. Отворено е. Здравейте, учителю Фу! Здравей, Маринет! Маринет, не бива да идваш така при учителя Фу! Остави я да говори, Уайс! Учителю, използвах талисмана си, но мисля, че той ми подсказа да дойда при вас! Разбирам. Разказах ти всичко за чудотворците и техните сили. Знаеш, че твоята работи по странен начин. Мисля, че се опитва да ти каже, че имаш нужда от помощ. Не знам дали е безопасно. Поех огромен риск, като освободих два от чудотворците. И не сбъркахте с това. С черния котарак сме много внимателни. Маринет, избери някого, на когото можеш да се довериш за тази мисия. Еха! Избирай мъдро. Такива сили трябва да се използват от някой добър. Не бива да попадат в грешни ръце. Както при Хокмот. Да. Когато мисията приключи, трябва да вземеш чудотвореца и да ми го върнеш. Докато не разберем всички тайни на книгата, е твърде опасно да освобождаваме още чудотворци за дълго време. Сещаш ли се за някого, Маринет? Да, учителю. Мисля, че знам точния човек. Слушайте, може да отидам в увеселителния парк, ако искате. Но първо искам да се успокоите и да се приберете с мен. Калинке, сестрите ми са под влияние на Акума. Искам да ги намеря и да ги прибера. Ще намерим сестрите ти, но трябва да помогнеш. Искаш ли? Аз? Да помагам на супергерой и още как. Чакай само Маринет да разбере. Почакай малко. Това остава тайна. Нито дума на приятелите си или в блога. О, вярно. Разбрано.
Аля Сезаре. Това е чудотвореца на лисицата, който дава сила на илюзията. Ще използваш тази сила за добро. Когато приключим, ще ми върнеш чудотвореца. Мога ли да ти се доверя? Разбира се, Калинке. Как? Какво е това нещо? Не съм нещо. Казвам се Трикс и съм твоето Куами. Моето Куами? Знам. Ти си това, което дава силите на супергероите, нали? Не е зле. Тя е експерт. Шокирана съм. Впрочем, наколко си? Имаш ли идея кой е черният котарак? Няма шанс да... Концентрирай се, Аля. Съжалявам, Калинке. Готова ли си да станеш супергерой? Само трябва да кажеш... Трикс, да действаме! Трикс, да действаме! Но приличам на Лайла, когато беше под влияние на Акума. Да, но си истински супергерой. Хайде, ще ти обясня останалото. Ха!